главно има единствено благодарение на страхотната трудолюбивост, която Стоянов влага в тренировъчния процес. Много важен трети рунд. Добра защита на Стоянов. 28 в негова полза. 21 точки след доброто дясно круче на българският водационал. Два пъти Диогене Суна Мартинец да се измъкне от този капан, който му прилага Щилянов. Печели две точки кубинецът след тази своя атака. 21 на 10. Равен трети рунд до тук. 2 на 2 са точките. Предупреждение за Щилянов. Неофициално, разбира се. По-скоро това е забележка. Това е правилният израз. Предупрежденията са само официални. Няма неофициални. Точки в третата част, 22 на 11. Най-сетне Диогене Суна Мартинес успя да направи един сполучлив рунд. Бонджорно, Суно! Нямаше сила в този удар на Щилянов. Отново опита да контрира, но кубинецът с два добри ескиважа се измъкна от ситуацията. Сега Йордан Стоянов. Точки повече би трябвало да са напълно достатъчни, за да ни карат да бъдем спокойни, да бъдем радостни, да бъдем удовлетворени от отличната работа, която свърши Щилянов в този пореден за него финал. Финал, който трябва да се превърне в повратен момент в категорията, който трябва да върне българския бокс на върха. Просто защото дори Диогене Слуна Мартинес се оказва, че може да бъде победен. Помня думите на Митко след финала в Белфаст. Господин Василев каза той тогава, този кубинец бие като валяк. Толкова болезнени, толкова тежки са неговите удари, че просто не виждам как мога да устоя. Сега, 2 години по-късно, нещата са различни, нещата са на противоположния полюс. Нещата са в полза на българите. Много са съветниците край ринга. Сигурно чувате най-приказливите от тях, но това е нещо съвсем естествено. Едно много неприятно подхлъзване.
Ето гледам тук треньора на Кубинци, нещо се разплакал.
professionistica con l'appuntamento successivo. Intanto cominciamo allora la nostra serata con la prima sfida in programma, il primo incontro di questa rassegna internazionale per quanto riguarda il pugilato dilettantistico. Una sfida che vede protagonista il cubano Kindelan. Opposto all'ucraino Kibaliuk, categoria dei 60 kg, prova l'1-2, ovviamente i meccanismi di valutazione sono molto diversi rispetto